Olha, você falou assim. Lembrando И пам'ятка, що це поделимо в дві групи нести шапки. Летимо колко що сакаш. Болница, окото е много повредено. Некои от нас направил мразна топка. И лоше утро, на което денеште да се яви виновникът. Много ми е тежко. Много ми е тежко, защото аз съм виновникът. Но верувайте ми, не представлява повреда. Дълго ще отписна вината коля, потова се гледа дека има светло срце. Но вината си вина, че мораме сите заедно да поемеме кај Радица во болница. Ајде да поемеме во болница. Ајде да поемеме во болница кај Радица. Ние сме на некој начин Времето години е мојска сестра и на Радица случа помощ. Но кажете се много деца. Радица ме прави кайва. Колкото ми е много повредно. Само малко ни е надуено. Браво, чекова долу. Добре, ще чекаме да можеме кај нашата дружата. Не е тежко без нас. Да лутаме и ни го сакаме по-бързо здраве. Bravo.